Здравейте ви, бокс, аз съм Дева и тук минава мапа на NickBG, Jump мапа, значи аз до сега играх, но този лак не знам дали ще успея да го мина. Ще се опитам след пак. Не ми се получава. Значи просто съответно стопа за как гледате игра и пак да минавам много добре. Аз мисля този клип да е качен в YouTube, не в VBOX, не знам. Не знам дали в началото го казах. И идеята въпроса Fuck the World. Сега ще кажете, ти как играе? Аз нормално си играя на 30-40 въпроса. Стига да се не седна. Знам, че там има такова, но аз то слага, ако се връщам. Майко, какъв епичен лак. Не. Бати фейл, бат. Но както така, аз се връщам, като падна, както гледате, едва ми играе. Това даже ми е трудно. Гледай, епик фейла. Просто няма никакъв смисъл. Помага. И да, знам, че май не на креатив мапа, но и да, гледай, просто епик фейл. Чайте спра да снова, че да допълнителен лак. Не знам. Много ще ми се смейте, но просто на тези 15 въпроса нищо не мога да направя. Гледайте само за какво се говорим. 17. Ако можете ми кажете някакси да се оправя въпросато, ще съм супер благодарен, но аз търсих начини. Няма такъв. И както казвам, може да снимем и survival епизоди. Епик фейл. Нали, извинявам се, че малко пак не го играя по правилата като цяло, но просто този лак не мога. И може да снимам survival епизоди в Hardcraft, ако нямам, нали, такъв брутален лак. И как? Какво друго да ви кажа? Не бе. И това е много фейл, епичния фейл. Да ви казвам. И да. Не бе. Пъсик ще сме. Чай да направим ден. Не. Не бе. Епичен. Да! Пуклик. Не бе. И да. Fuck you, бе. И на някаква табелка спомня пише. Той като няма лак го минаваме и до там горе, бе. Не. Ти отлисти да са мини без... не. Но това въпроса и... Но, нали ви казвам, ако някой помогне да се оправя въпросото, ще съм много благодарен и ще снимам много по-честно. Аз да рендвам не е проблем, но просто това въпроса не се играе. И да на клипа се вижда добре. Да насича, защото ако насича пълно загубата на време. И като 17 въпроса играя сравнително добре.
Сега за някой може би не е добре, ама за мен си е добре. Защото аз да кажа, не съм много добър, но малко е джим. И така. И това е много гадно направено, виждате ли как е снег и много малък разлик, защото не знам на къде да гледам. Но като цяло мапа много ми хареса. Аз го играя без лак, много по-добре играя без лак. Но какво се прави? Графиката на мин и пак така. Малко подсмърчен, извинете за което, но съм малко болен. И другото, което е това. Малко по-умина. О май гад. Извинете. Мисля, че станете. Не знам, може да прескача някой джъм, но извинявам се, което. И и тук има една лавайка след това. Може драстично да падне под пръсето, за което се извинявам. Ето го. Петва пръсето. Трябва преинсталация на компа, но ще видим кога ще направим. Защото при смия с 400 пъса без проблем. Сега не мога да дадя и 30. И сега малко тук може да видим логично. Или... Опа, извинете. Не 6 пъса, не 5 пъса, 4. Опа, на Майнкрафт. Мисля, че много малки мегабайти на работи Майнкрафт и затова се получава. Защото аз на компютъра имам 8 гигабайта RAM, но виждате, пак не съм много добър в Майнкрафт. Другите игри нямам никакви проблеми, но снимам на доста игри. Мога да снимам, смисъл. Да, точно Майнкрафт. Опа. И мапа е доста хубав. Хареса ми. Ще както и като за първи път да го минавам като хората. Просто ще бъде фейл. Не знам обаче отъзвам, но много фейл. Тук ще трябва да се минава от тук. Иначе минавам горе, обаче сега просто много. И да, мисля да снимам survival епизоди в Hardcraft, може би в някой друг сервер. Чакам рестарта, всичко съм се раздал на Hardcraft, нямам нито един айтем. Дъма код не беше станал, защото аз продавам 2 стака дъма букчета. Някъде 500 кредита. Малко гадно. Измете се за звука, направо ще го спра, да не го слуша. И да, продължаваме нагоре. Тук имаше някакви дупки, да не паднах. И това не е края на мапа, защото ви казвам, че го играх. Има още един етап, и сега ще отидем при него. И да. Ето го. Чакайте само да направя нещо.
падаме долу. Тук някъде падаме долу. И ето го края на мапа. И да, това беше от мен Дева. Тук бяхме на мапа на NickBG. NickBG омага. Epic Fail, NickBG, да. Ето да. Думата на NickBG. Много добър мап. Направо нямам думи. Значи ми се играе спринт мапа, но не знам дали си на него, защото просто там на спринт няма как да стане. И да, това е от епизода. Очаквайте още. Аз бях Дева. Това мапа.